Здравейте! Лятото е в разгара си и това ни дава повод да направим тест, дълго отлаган, на обновение Z4 на BMW. Автомобила с заводски индекс G29 е от една година в България, но изчаквахме наистина да дойде това време, когато спокойно ще може да сгънем покрива, а както сами забелязвате, Z4 вече е с мек сгъваем покрив, вместо твърд, който се сгъва и разгъва много бързо за 10 секунди, напълно автоматично, при скорост на движение до 50 км в час. Z4 има красиви решетки пред радиатора, които отдавна са далеч от тази форма на бъбрици, която е приета за BMW. Автомобила е с M пакет и има агресивна предна броня, ясно изреден спойлер върху капака на багажника, черни отвори за въздух, черни отвори тук, в задния край на предните калници, черни корпуси на страничните огледала, черни А-колонки и черен дифузор отзад. М-джанти. Разбира се, върху които са монтирани 19 солови гуми с размери 255 на 35 отпред и 285 на 35 отзад. Дълъг коребрен преден капак и отпред новата емблема на BMW. Разбира се, под този дълъг капак трябва да очакваме какво надлъжно разположен 6-цилиндров редови двигател, защото това е версията M40. Силно наклонено челно стъкло, цялото купе е леко изместено вече напред, т.е. задните седалки не са почти върху задния мост, а са почти към средата на междуосието, което е допринесло за по-добра возия, а съотношението на масите между предния и задния мост е в съотношение 50-50. Абсолютно идеално, което може да доведе единствено до това, че автомобилът да има много добро пътно поведение и да дава силни усещания на тези, които обичат режим спорт. Фейслифтът на третото поколение на Z4 има следните габаритни размери. Дължина 4324 мм, широчина 1864 мм, височина 1304 мм и междуоси 2470 мм. Диаметърът на завой е 11 метра, клиренсът е 114 мм, резервуара побира 52 литра, багажник 281 литър. Напълно достатъчно за тези двама души, които ще пътуват в Z4. Собствената маса е 1565 кг. Окачването е независимо, Макферсън отпред и многоточково отзад. Кормилното управление с електрически усилвател, а M спирачките с вентилирани дискове отпред и отзад.